чухме завоя, за който говореше Бойко Борисов. Вижте, чух какво каза господин Борисов, ще се съберем да обсъдиме. Ние се отнасяме отговорно към ситуацията. Даваме се сметка, че обществото не иска избори. Казахме го снощи, независимо от емоциите. Но слушам сега тук. Какво значи върнат изпълнен мандат? Защото чувам от президента, там и неговите адепти, като обясняват нали, какво сме казали. Ами не може да е изпълнен мандата, когато се оказва, че няма споразумение, т.е. няма съгласие за участие на тези хора в правителство като цяло. Няма съгласие по споразумението. И защо трябваше да се бърза за 24 часа, при условие, че имаме една седмица? А склонни ли сте да седнете и да водите разговори? Ние сме разумни хора, аз личното си мнение изразявам. Да, бихме могли да се върнем, това ще предложа на колегите, но решението ще го вземем заедно. Защото господин Борисов каза, че предложението няма да се внесе, вероятно в петък ще се гласува, до петък. Ама то не може, вижте, аз се връщам отново на това, което казах вчера. Как ще се внесе за гласуване списък с хора, които половината от тях са написали декларации, че не са съгласни да бъдат членове на това правителство? Мога да ги сменя. Това е друго, но не може да бъде внесен този списък по този начин, по който вчера с апломб беше прочетен при господин президент. Благодарим.